Hânci? Ia Marco. Abia wresztam sa od Sabora. Vai, peste o... Drži, mă. Drži. Ostavę, няма да избягам. Няма магарко ще гледа. Hânci. Какво да правиш, бе, брат ми? Иска тук да се работи с магарите. Генерва е голяма работа. Той, Пенчо. Той, че ще ме изтрепи, ще ме изтрепи. Виж какво става, вижда? Още един опит. М? Да, прави още един опит, бе. Бе, не дава, бе, брат. Е, тук на това, бе. Бе, няма да даде магарите опасен, бе. Марава! Добре! Ваню! Магарито върви да... Аз на баща му се качих. Хънч! Айде, снимай, Ваню. Е, това е, братко. Това е, идвам от Сабора, брат. Айде, Пенчо. Ти бе слушал. Хънч! Хънч! Я ли сега, Ваню, магарчка? Това магаре стомана, ма.